Today's press conference. Thank you everyone for being here. Welcome to the press conference with Parliament's Rapporteur Eva Majdel, Rapporteur for Parliament's opinion on Bulgaria's adoption of the euro. As you all know, today we just voted with an overwhelming majority on Parliament's consent, with 513 votes in favor, 69 against and 79 abstentions, confirming that Bulgaria has fulfilled the criteria for adopting the euro on the 1st of January 2026. And as you also know, probably, Council has also just adopted the final legal acts required for Bulgaria to introduce the euro. And I now give the floor to the rapporteur, after which we will give the floor to journalists to ask questions. And just to say, we have interpretation in English, French, German, and Bulgarian. So you could also ask a question in one of those languages. Thank you. Благодаря ви. Благодаря за възможността да се срещна с българските и международни представители на медиите. Бих искала да започна днешната пресконференция по малко по-различен начин и ще започна с нещо малко по-лично. Вярвам, че мога да си позволя това обращение, особено след като докладът и всички правни актове вече са приети. Преди доста години вече, още като ученик, много се надявах България да влезе и да бъде част от Европейския съюз час по-скоро. Спомням си как с нетърпение следях всички новини около предприсъединяването и може би тогава в нито един момент не съм си представила, че бих имала възможност да работя в Европейския парламент и че един ден ще бъда на това място и в такъв момент. Лично, като български гражданин, съм щастлива, че днес България направи тази крачка, с която необратимо е част от сърцето на Европа. Затова бих искала да поздравя всички българи, които през последните 30 години мечтаеха да видят България напълно интегрирана в Европа. Вярвам, че това гласуване е една истинска победа за всеки българин, който вярва в Европа. Надявам се, че крачката, която направихме днес, ще ни даде още повече сили да пазим България в Европа, особено от атаките на външни сили. Бих искала да поздравя също така всички български политици, които през годините от присъединяването и след това работиха за фискална дисциплина, колкото и да им струваше, и не спряха да гонят тази цел България да бъде част от еврозоната. Бих искала да поздравя министър-председателите, които активно работиха в тази посока, финансовите министри, политическите партии, които ясно на всеки вод и избор заявяваха къде седят и тяхната принадлежност към Европа и какъв е пътят напред за България. Вярвам, че е един много успешен ден за България и това е благодарение на всички тези хора и политици, които отстояваха тази цел. Европейския парламент прие доклада за приемането на еврото от България на 1 януари 2026 година с огромно мнозинство. След това гласуване от 531 за от 679 депутата, аз бих искала да благодаря на всички мои колеги в парламента, които подкрепиха моя доклад. Приемането му даде зелена светлина за гласуването в Брюксел на ЕКОФИН, което трябваше да изчака нашето одобрение и както Ясмина сподели, то вече е гласувано. В този доклад бяха отразени както докладите, в доклада на Европейския парламент бяха отразени както докладите на Европейската централна банка и Европейската комисия, така и резултатите от срещите ми с български институции, които проведох и в Брюксел, и в София. Докладът също така отразява ясната заявка на българското правителство в изискването на извънреден доклад и волята да присъедини България към еврозоната, но също така, разбира се, дългосрочната фискална политика, която редица правителства пазиха и най-вече професионализмът на Българска народна банка и техните ясни и координирани действия. В този смисъл не трябва да
пропускаме всички български институции, които свършиха изключително много работа до този момент. Разбира се, искам да благодаря и на Европейската централна банка, и на Европейската комисия, които подкрепяха България в пътя ти до момента и ще продължат да го правят в следващите месеци. Убедена съм, че от тук нататък всички хора в България в средносрочен и дългосрочен план ще усетят все повече предимствата на това да сме част от еврозоната в посока по-голяма финансова стабилност, на икономически растеж и покачване на покупателната способност. Бих искала да обърна внимание, че всичко това, за което говоря в момента, можеше и да не се случи, тъй като днес беше направен опит присъединяването на България към еврозоната от 1 януари 2026 да бъде саботирано. Искането на една от групите в Европейския парламент за отлагане, което беше организирано от български представители, практически щеше да забави нашето присъединяване за много след 1 януари 2026, тъй като щеше да блокира решението на ЕКОФИН в Брюксел. Затова още веднъж искам да благодаря на всички групи в Европейския парламент, които отхвърлиха много ясно това искане за отлагане и направиха приемането на България в еврозоната от 1 януари 2026 година възможно. Бих искал да благодаря и на Европейската народна партия, която взе политическо решение, че би искала да бъде водещата политическа партия на този доклад, както и на Манфред Вебер, координаторите на Европейската народна партия, за помощта и подкрепата, особено в този важен момент за България. От тук нататък вярвам, че българските институции ще направят всичко възможно да ограничат всякакви възможни опити за спекулации, за манипулации на цените и възползване от процеса за преминаване към еврото. Благодаря ви. Много ви благодаря. Сега можем да отворим думата за въпроси от медии. И ако може само да си дигнете ръка и като ви дам думата, трябва да кажете името на медия и име. Благодаря ви. Може да започнем отпред и продължаваме назад. Мерси. Тоня Димитрова, Българска национална телевизия. На български ще задам въпроса. Госпожо Майдел, вие споменахте опита за осуетяване на гласуването на доклада. В този опит имаше и лична нападка към вас. Как смятате, че това е част от вътрешно-политическите български битки или по-скоро има и външно-политическо послание в опита на групата на Европа на суверенните нации да осуети гласуването на този доклад? Много ви благодаря за този въпрос. Както Европейската народна партия вече ясно заяви, всички процедури и правила са спазени. До този момент имаше редица възможности представители на различни политически партии да отправят ясни критики към доклада. Не бяха такива на лице. Това, което видяхме днес от пленарната зала, е много ясна атака към принадлежността на България и промяна на ориентацията на страната извън нейният проевропейски път. Политическите позиции като подкрепа за разширяване на еврозоната и включване на България в нея не се считат за личен интерес, а за легитимна политическа позиция. Националността или партийната принадлежност сами по себе си никога не са били основания за дисквалифициране на член при изготвяне на доклад по свързани въпроси. В противен случай това би означавало, че всяко наше мнение, всяко наше решение на Европейския парламент може да се тълкува като конфликт на интереси, което би направило реално и невъзможно функционирането на Европейския парламент. Така че атаката беше много ясно целенасочена. Последен опит да отклоним ясната позиция на България и ясната позиция на европейските институции за присъединяването ни към еврозоната. Благодаря ви. Момчил. Чуваме ли се? Да. Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Z в Брюксел. Госпожо Майдел, казахте... Два въпроса. Първият е във връзка с думите ви, че един евентуален отрицателен вод би отложил с много, би блокирал ЕКОФИН и би отложил с много приемането. Колко много евентуално би могъл да го отложи приблизително. Вторият въпрос е, остана ли нещо, което би могло да саботира
приемането на еврото, независимо дали е в Брюксел, в Страсбург или в София. България следва ясен път за влизане в еврозоната от години наред, още от самото ни присъединяване. Имахме възможност да поискаме конвергентен доклад, когато правителството вижда, че критериите най-вероятно са изпълнени. Затова отново бих искала да поздравя българското правителство, че взе това важно и трудно решение. Има ясна процедура. Кога може да се поиска конвергентен доклад, в рамките на колко месеца той трябва да бъде обявен от европейските институции и след това какви са времевите рамки. Ако изпуснем времевата рамка, която ни е зададена в момента с приемането на доклада на Европейския парламент днес и решението на ЕКОФИН, процедурата се отлага според мои предположения, поне 6 месеца, тъй като няма да могат да бъде спазена времевата рамка, която е зададена за подготовката за приемане на еврото от 1 януари 2026. Също така знаете, че ако се отложи с 6 месеца, това съвпада с средата на 2026 и до момента не е имало държава членка, която да е приела еврото по средата на фискалната година. Не, че е невъзможно, но със сигурност е доста трудно. Това означава, че ще трябва да се изиска нов конвергентен доклад и да се мине отново по същата процедура. Затова беше изключително важно, че ние получихме подкрепа от редица колеги това да не се случи днес и България да продължи по времената рамка, която е зададена от европейските институции. Може ли нещо да ни отклони? Не искам да вярвам, че това е възможно. За мен последният опит беше направен по-рано днес в пленарна зала. От тук нататъка остава институциите, заедно с Европейската централна банка и Европейската комисия да свършат своята работа. Благодаря ви. Да, давам ви думата отпред. Йоана Левиева, Българска национална телевизия. Госпожо Майда, във вашия доклад вие посочвате също, че България трябва да продължи работа в някои области, по-специално нормативна уредба, борба с корупцията, институционална, искам точно да ви цитирам, принципи на правовата държава. От тук нататък какво означава това и Европейския парламент има ли отношение, ще контролира ли или проверява случващото се в България? Благодаря ви. Моят доклад ясно отчита изпълнените критерии и разбира се също така отчита местата, където се очаква българската държава да продължи със своите реформи. Точно за това, това е ясно споменато в доклада. Това бяха части от моите разговори, които имах с представители на българските институции и получих увереност, че българската държава и институции работят именно в тази посока. От една страна да подготвят гражданите и бизнеса в подготовката за приемането на еврото, но от друга страна продължават с нужните реформи именно в тези сфери. Благодаря ви. Имаме един въпрос отпред. Ирина Недева, предаването Говори Страсбург на Хоризонт, Българско национално радио. Госпожо Майдел, през май в сесията на Европейския парламент тук групата Обнови Европа, Валери Айер, поискаха разследване на връзките между Възраждане и Единна Русия. Става дума за това споразумение, информация, за която излезе още тогава. Готова ли е Европейската народна партия да подкрепи искането за подобно разследване? И по този начин се връщам към въпроса, зададен от Тония Димитрова от БНТ. Виждате ли в този опит за саботиране на гласуването днес външно влияние, по-специално руско такова? По техническата част не съм запозната до къде е стигнало искането на Обнови Европа в момента, но съм убедена и ние го показахме още в пленарна зала, като подкрепихме Валери Айер,
в нейното искане, но съм убедена, че Европейската народна партия най-вероятно би подкрепила това искане, когато то се разисква, предполагам, на конференцията на президентите, на срещата на президентите, на председатели на политически групи, Conference of Presidents. Там се дискутират тези теми. Нямам представа от техническа гледна точка дали това се е случило или предстои да се случи. Смятам, че и на вчерашния дебат с председателя на Европейската комисия стана много ясно кои са тези екстремистки партии, мнението на които ние не сме съгласни, но в крайна сметка го уважаваме. Не вярваме в техните акции, че са непременно така естествени, и това, което винаги призоваваме, е да има разследване, дали има външна намеса в начинът, по който тези партии формират техните позиции. Благодаря ви. Имаме ли още въпроси в залата или онлайн? Онлайн може да се дигне ръка и да се зададе въпрос. Мисля, че нямаме. Искате ли да добавите още нещо преди да приключим? Започнах с нещо лично, ще завърша с нещо лично. В последните няколко дни и днес получих голяма подкрепа от български граждани, които вярват, че това е правилното решение за нашата страна. Моят апел към всички тях, към всички нас е да усилим нашия глас в следващите месеци пред нас. Ако в последните месеци чувахме повече за негативите, нека в следващите месеци, в следващата година, защото със сигурност ще има предизвикателства в процеса в първите няколко седмици, в първите няколко месеца, да усилим нашия глас, който вярвам, че може да се амплифицира и да стане по-силен и доминиращ от тези, които са малко, но в момента викат и крещят малко по-силно от нас. Благодаря. Много ви благодаря и благодаря на всички за присъствието. Хубав ден!